Бунтовниците в Сирия контролират половината град Алепо. Това неочаквано развитие се случи само в рамките на едва 3 дни. В средата на седмицата въоръжени групи джихадисти започнаха най-мащабната офанзива на противниците на режима на Башар Асад от години. За пръв път от месеци руска авиация бомбардира част от Алепо в опит да спре настъплението на бунтовниците. Според показания на очевидци, в повечето случаи те са напреднали без бой, като армията просто е отстъпила. Тази сутрин официален Дамаск излезе с първи коментари. Те нарекоха отстъплението тактическо и казаха, че готвят контраофанзива. Според държавните медии, стотици са загинали и ранени в сблъсъци с терористи.